И отивам малко навън. Пуснал съм си SMS-а, който ми дава право на 3-часова разходка. Максимум. Изписано в разумно време. Мога да се излиза и човек да отиде да потича или да направи малко гимнастика или да се разходи с кучето. В моят случай аз имам малко по-различно хоби. Едно хоби, което трябва да се спазват някакви нормативни мерки. Като например да стоя на дистанция от градове, да не летя над хора и така нататък. Отивам да си летим с дрона. Това е, което ми харесва, това е моят спорт, това е моето хоби. Искам да се откъсна малко от ежедневието. Знаете как е рутина. Всичко се върти в един пълен кръг. Аз нямам намерение така да ми мини живота. Работа в къщи, магазина, пак на работа, пак къщи, пак магазина. И така дните да си минават, докато в един момент се обърна и разбера, че живота ми е отишъл за едното кафе сутрин. Живота е така, може да си мине, ставаш сутрин едно кафе, става идва другия ден, пак едно кафе и така си минава живота. Сега съм решил да се разнообразя с някакво хоби. Някои хора играят тенис, други футбол, трети си гледат кучета. Всеки си прави каквото си иска, но има и такива, които нищо не правят. Стоят в къщи, гледат филми и не се занимават с нищо. Та е така. Това за сега, приятели. Ще видим какво ще стане. И така, чао за сега от мен. До скоро. Пристигнах вече. Това е мястото. Това е малкият Параклис. Не знам от коя година е. Много красиво място. Наречено Агиос Сезоменос. Изключително привлекателно. Нека да дадем малко светлина. Това е невероятно място.
И така. И с мястото не знам от коя година. Наистина страхотна постройка. Личи си, че е много стара. И остатъците от стари къщи. И стигнем до най-значимото място. Агиас Мамас. Явно е бил храм, построен през 12 век, макар че вътре пише 15, силно ме съмнява. Вижда се византийски стил, много интересни арки. Ето, може сами да се убедите. Ето, една от къщите. Да видим. Няма покрив. Няма врата. Нито тук, нито къде да е било. Почти нищо не е останало. Освен история. История, която за съжаление не знам много. Затова няма да я коментирам. Не ми се говори по тази тема. Каква е историята тук? Най-вероятно само слухове. Може и да има нещо верно, нещо свързано с острова. Това е. Нали разбирате, локдаун е. Трябва да се занимаваме малко с туризъм, трябва да се излиза малко навън. Да се подиша чист въздух, защото с тия маски постоянно. Ето едно добро решение. 19 минути от място, където живее. Не е никак далеч. Красиво е. Природата, може да се каже. Сега колко. Природата, не знам, място е красиво. Хубаво човек да отиде, да се раздвижи малко, да се поуспокои. Ето има много зеленина наоколо. Хубаво, че има някой, който да ги запази тия неща, да останат в историята за поколенията. Тук се виждат и някакви орнаменти, нещо останало във времето. Много поздрави от мен. Това беше всичко за сега. Такива ще са разходките. И така, денят за мен приключи. Беше много хубаво, изкарах се страхотно.
Позабавлявах се, полетях си. Сега в момента ще пия на малко кафе. Така. Страхотен ден беше днеска. Дано и утре да е такъв. Много ще се зарадвам да е така. Да обясна, това е моят видеодневник. Не е някакъв влог или някаква невероятна идея за ютубърски начин на живота или нещо от този род. Това си е просто един видеодневник. Нищо повече. Ако някой го гледа, добре. Публикувано публично, ако ли пък не, пак добре, то си е за мен. Така. Това е всичко от мен, приятели. Аз продължавам се цъкам кафенцето. Желая ви приятен следобед от мен. И всичко най-хубаво. Чао, до скоро!